Здравейте, добър ден на всички! Добре дошли в Facebook страницата на Театър Цвете или в YouTube канала на Omai TV. Аз се казвам Венци и днес съм изключително щастлив, защото ще се срещна с една любима моя жена. Тя е моя приятелка от доста години. Живота ме сблъска, така, срещна ме с нея покрай обучение по Форум Театър, след което така останах с много голяма възхита от труда, който тя и нейният екип наистина вършат толкова много години наред и заради влиянието, което оказват над живота и израстването на толкова много ученици от цяла България и от други места. И затова много се вълнувам днес да поканя в един разговор на живо в интернет с нашите приятели, с последователите на Театър Цвете във Фейсбук, самата режисьорка и основателка, една от основателите на Театър Цвете, самата Цвете Янева. Здравей, Цвете, и добре дошла в нашият ефир. Как се чувстваш? Здравейте, много съм поласкана да бъда тук, да гостувам. Чувствам се прекрасно, защото ще говоря на любими теми. Наистина, аз много давна така очаквам с нетърпение да си поговорим с теб малко публично, защото, честно казано, съм голям твой фен и това най-вероятно вече си го разбрала. Изключително се възхищавам на всичко, което ти и целият екип вършите, защото съм преминавал лично като участник през вашите обучения и знам как се чувстват учениците и младежите, когато минат през един такъв лагер, през едно обучение, през процеса на изработване на едно представление. Ти вече над 25 години се занимаваш с социален театър, нали? 93-та година сте основали театъра. Да, точно така. Това са много години работа. Предполагам, че буквално хиляди деца вече са минали през вашите обучения. Това са страшно много реализирани проекти. Така, в течение на последната година много от нещата се промениха в нашия живот, много от дейностите минаха в дигиталния свят изцяло. Как това повлия на работата на Театър Цвете? Вие до сега правихте срещи на живо, представления на живо, обучение на живо с младежи. Как в един момент се адаптирахте вие към тази ситуация? Ами, беше ни трудно да си представим, че интерактивният театър може да се извършва по друг начин, освен на живо. В началото бяхме много скептично настроени, пълни с негативни емоции, и всъщност трябва да призная, че това не се промени, докато не го опитахме. Започнахме с някакви предразсъдъци да подходим към всичко това, да превръщаме, да филмираме нашите представления, за да могат те да достигнат до учениците, защото преценихме, че ако просто снимаме сцената отдалеч, то магията се разваля. Трябваше вече друг подход. Трябваха близки кадри, защото това ефирно пространство, което в залата съществува между сцената и публиката, тук липсва, когато ние си комуникираме чрез екрана. Трябваше вече друг подход. Трябваше филмиране. Там нямахме голям опит. Сега предполагам, че сме налучкали нещата. Може би още ще успяваме да го усъвършенстваме. Но това, което показва, че може би не 100% достигаме това, което бихме желали, което постигаме с живите представления, но все пак влиянието, което така успяваме да окажем на нашите млади приятели, е значимо и то има смисъл. Аз, тъй като имах така удоволствието да участвам в реализацията на някои от вашите спектакли, чисто от техническа гледна точка за тяхното заснемане и излъчване, видях, че в Zoom, особено на един от спектаклите, имаше над 100 човека. Тоест, те не можаха да се съберат, понеже в Zoom имаше място за 100, което означава, че наистина много голям интерес има от учениците към тези представления. И те в интерес на истината до края на спектакъла останаха повечето от тези зрители и участници в представленията. Кое според теб задържа наистина младежите в тези интерактивни представления? Какво ги прави интересни за тях? Ами, възможността да се изкажат. Възможността да споделят без страх
техните мисли по въпроси, които наистина ги вълнуват. Защото ние определено правим представления на теми, които вълнуват младите хора. И сега тук за пример ще дам последния ни проект, за който ще бъде приятно да говорим. Играем твоята история. След като така с твоя помощ рекламирахме и им дадохме възможност да се запознаят какво представлява форум театъра като метод, като начин, по който могат да се обединят мислите и вижданията на много хора с най-различен опит, не само ученици дори. Такива имаше в зрителната зала, виртуалната зрителна зала. Те виждат как проблема изглежда от различни гледни точки, обогатяват опита си, обогатяват възможностите си да реагират по различен начин на едни ситуации, които в реалния живот е възможно да им се случат, защото това са ситуации, които са се случвали на техни връстници. И това, че тук те говорят и действат по въпроси, които ги касаят и се мотивират да го направят това, е решаващо. А друг е въпросът, че те тук имат възможност за изява, която не винаги срещат в живота. И това е игра, определено е театрална игра, която е интересна за тях. Пък всички, особено младите хора, обичат игрите. Обичат игрите, обичат наистина да се изразяват. Виждам, че получаваме и коментари от зрителите в момента. Галина Янева, поздравления за всичко, което правите ти и целият екип. Обичам ви. Христина Асенова също пише: обичам ви, театър Цвете. Прекрасно е това. Със сигурност наистина твоята работа и труда на театър Цвете е докоснал сърцата на много ученици, родители, учители. Всеки, който е работил с вас, малко или много останал така одухотворен и обнадежден, че наистина има силата да прави промени в този живот, да контролира наистина живота си, а не просто да се носи по течението, защото точно към това всъщност ни води и концепцията на форум театъра, нали? Да ни предаде посланието, че ти можеш да направиш промяната. Така, и Венци, ти си най-яркото доказателство за това. Как промените са устойчиви. Това, което винаги търсим в проектите, е устойчивост. Ето ти си едно... Коя година сме те обучавали? 2007 година бях аз на обучение. Ето, погледни се. Нали, кри си вече годините, обаче истина, което от тогава до сега се ето държи. Абсолютно държиме. Наистина така през няколко години ме така удря вълнението и ентусиазма пак нещо да се забъркам с този форум театър. Аз преди години в 8 училище в Благоевград 3 години подред водих такава група, точно след като минах вашето обучение. После тук в София в образователен център Медия пак правих едно представление по един проект. И от тогава мисля, че не съм повече, освен разни ми обучения в чужбина. Но ето, че тази година пак ни се срещнаха пътищата. За радост. Ами, добре, предлагам ти да изгледаме сега шапката на проекта «Играем твоята история» и след това да поговорим малко за същината на този проект, защото в него вие наистина провокирахте зрителите те да споделят истории, които вие да разиграете като представления, което според мен е наистина много интересно. Нека да видим и шапката. Да започнем от там. Кой ви помогна да реализирате този проект? С какви пари го направихте? Този проект се финансира от програмата «Кризата като възможност» на Столична община, която е администрирана от Асоциация за развитие на София. Много сме благодарни на това, което се случи, на това, което получихме, за да е възможно да случим това, което всъщност ни стара мечта, да провокираме хората да разказват своите проблеми, и то не от любопитство към проблемите им, а опитвайки се да възпитаме в обществото, би го казала общо, защото не говоря само за тази възрастова младежка група,
заедно да търсим отговор и разрешение на проблемите, които касаят хората, в случая младите хора. А каква беше целта като цяло на проекта? Точно това, да получим едно обединено усилие при разрешаването на младежките проблеми. А всъщност ние затова направихме шапка, защото се надяваме с края на този проект да не свършва края на инициативата ни, да провокираме хората, да споделят заедно. Защото, разбирате ли, това е опит да изградим едно ново общество. Казвам го много смело и не искам да звучи твърде мащабно, но във всъщност е точно това. Защото тук усилията на много хора, на хора с различен социален опит, с различни възгледи, се обединяват около разрешаването на един проблем. Той придобива значимост за всички тях и се комбинират и съчетават и обогатяват много гледни точки. Така че да почнем да живеем заедно е нещо, към което ни води всичко, цялата тази инициатива. А всъщност много отдавна говорим, че това трябва да се случи, за да се промени атмосферата на Земята, атмосферата на живота, въобще, ако щете, климата. Със сигурност действията на всеки един от нас оказват влияние върху това, което се случва на планетата. В този конкретен проект обаче вие направихте нещо друго. Освен, че сами излезнахте с ваши представления и ваши идеи за проблеми, вие отправихте и призив към публиката да от тяхна страна те да споделят свои собствени истории, в които са имали съответно проблеми или ситуация на насилие. Какъв беше отклика на публиката според теб сега, като наблюдаваш вече проекта изтича, можеш да направиш една оценка, един анализ, доколко откликнаха учениците и младежите и какво се получи като резултат на това? Започвайки проекта, ние имахме голямото желание да включим предимно, не единствено, но предимно младежи от квартал Мусагеница, защото в момента в местното читалище се опитваме да установим постоянна сцена за нашия театър. За голямо съжаление не можахме да получим съдействието на директорите на местните училища. Изглеждаха толкова ангажирани с други неща, че независимо от телефонните обаждания, имейлите, опитите да се срещнем с тях, те останаха ангажирани с другите задачи и не обърнаха внимание на нашето предложение. И тогава Венци се появи ти, който възторжено каза: хайде, ние ще обявяваме тази прекрасна идея не само чрез вашата Facebook страница, моята Омай ТВ телевизия също ще работи за вас. И ние се обнадеждихме и те направи първото интервю, международно бих казала, защото включи Поликсена от Португалия и Катята от България да разкажат за форум театъра. Форум театъра като история, форум театъра като метод за разрешаване на проблеми. И на другия ден, в неделя, от 5 часа, ние пуснахме първото представление, за което този, така подготвено от вече проведеното интервю, там имаше почти 300 достигнати човека, имаше хора, които се бяха ангажирали и ние решихме да пробваме да видим кой ще се закачи. Ами, не знам колко човека са били тези от Мусагеница, защото това не можем да проследим. Но, така, но по случайност, първото наше представление е било гледано и от госпожа Николова, която е психолог в Испанската гимназия в София. С нея се познаваме и от предишни проекти, тя знае нашата работа и веднага се обади и каза, че иска нейните ученици да се включат в този проект. Оттам нататъка, освен единиците от Мусагеница, в проекта се включиха много ученици от Испанската гимназия и те гледаха всичките представления, които бяха създадени по споделени, нашите представления плюс тези, които бяха създадени пак от нас, но по споделени
от зрителите случаи, казуси. До там се надъхаха, че пожелаха казус, който се случка, която се е случила преди години в тяхното училище, те самите да изиграят. И благодарение на помощта и с помощта, благодарение на тяхния ентусиазъм и с помощта на нашия колега Мартин Ноев, те направиха премиера. Те наистина излъчиха своята премиера и сега допълнително получиха предложение от Испания да ги изиграете там, в българското училище и в испанските училища на испански. Еха, колко хубаво е това! Браво! Да. Наистина поздравления за всички ученици, да, от испанската гимназия. Това е наистина прекрасна новина. Аз знам, че от работата с вас могат да проистекат само и много хубави неща. Аз лично, след като бях на вашето обучение, след това отидах и на първия си младежки обмен, пак с хора от твоя екип, с Поликсена в Португалия, и от тогава нататък тръгна една дълга одисея с много младежки проекти и наистина това оказа сериозно така влияние на живота ми, отвори ми много врати, много контакти, много познанства, така че силно бих окуражил всеки един ученик, участник в някоя театрална група, ентусиаст, да се включва, да следи вашите профили в Facebook, в сайта ви и къде когато може да се включва в ваши обучения и проекти, защото наистина това си струва. Да поговорим малко за начина, по който вие си партнирате с различни училища. Ето, видяхме, че случва с испанската гимназия. Това до голяма степен наистина така се получила една добра симбиоза. Хем учениците наистина се така самоорганизираха, създадаха представления, сега са поканени в Испания. Хем пък вие намерихте много добра публика за вашите представления. Какъв е механизмът, по който може и други училища, които искат да се включат като зрители, като публика на вашите представления, реално да получат достъп до тях? Ами, ние имаме сайт, на който ни е написан имейл адреса и телефона моя. Достатъчно е да ни напишат един имейл и ние ще намерим начин да контактуваме с тях. Имаме сега във връзка с един друг проект, който изпълняваме в момента. Той пък е финансиран от Националния фонд Култура. Казва се Дигитална война на насилието. Имаме възможност да изнесем още онлайн представления, които са насочени главно към... бихме искали да са насочени към провинцията, защото тя така или иначе е по-ощетена от софийските училища. Имаме едно, което сега на 11-ти се надяваме да разпространим в Благоевград, а другото на 14-ти е за Долни Цибан предназначено. Следващата седмица, 23-ти и 4-ти, също ще имаме друго, вероятно в Златоград. Към всичките тия отново имаме отправени предложения, т.е. получаваме предложения да бъдат включени и ученици от испанската гимназия, защото те са ни вече фенове. Даже участниците в това представление искат другата година да продължат да се занимават с форум театър в клуб, който ще бъде организиран. И това е начина да контактуваме. Тоест, ако наистина, кои хора би следвало да се свържат с вас? Учители, класни ръководители, психолози в училища, директорите? Обикновено психолозите или педагозите в училищата са тия, които организират такива мероприятия. Би могло да контактува с нас за всеки е допустимо. Други хора, които проявяват голям интерес към нашата работа, са представителите на комисиите за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни, защото една голяма част от спектаклите ни са насочени именно към възпитание в толерантност, в неконфликтно разрешаване на проблемите, като те са за насилие, но не винаги физическо. Става дума, имаме спектакли за най-различни видове насилие, включително за неразбори в личен план, които също са някакво насилие
между партньори, между гаджета, различни, между деца и родители. Различни са казусите, които разглеждаме, но те са вълнуващи, особено за тази целева група. Но не само. Например, в проблемите, които разрешаваме, в представленията, в които има разрешаване на проблем дете-родител, също са много любопитни родителите и там голям интерес е към този тип представление. Да. Даже в последните представления, където ставаше дума за казус, в който момче трябваше да вземе решение дали да шофира, след като няма шофьорска книжка, но имаше спешен случай, в който трябва да се включи. Също бяха намесени такива отношения между деца и родители. И те в един момент намериха за особено важно да разрешат първо тези проблеми и след това момчето да вземе решение дали да се включи в действие без шофьорска книжка или не. Тоест, на тях те им дават предимство. Това са проблемите, които най-силно касаят децата в тази възраст. Да. Гледаме в момента трейлър на Ти кул ли си? Това ще бъде всъщност едно от представленията, които предстои да изиграете през следващите 10 дни някъде, нали? Точно така. Те са именно благодарение на този проект Дигитална война на насилието. Много сме благодарни на Фонд Култура, защото благодарение на тях ние успяхме да заснемем, да филмираме. Не да заснемем спектакли, а да ги филмираме, защото тук става, както в началото казах, става дума за един друг начин на представяне на казуса пред публиката, за да можете добре да го асимилират, да могат да се включат. Ето ти започва сега Аз и ти, който също благодарение на тях. Всъщност ние ги филмирахме и благодарение на тяхната помощ сега ние можем онлайн да излъчваме наши представления. А като излъчвате онлайн представлението, всъщност те пак са форум спектакли, нали? Пак има участие от публиката. Да. Тоест, вие първо показвате като филм самото представление и след това вече започва интерактивно разиграване в Zoom с самата публика. Да, хората, актьорите, които участват в филмирането на спектакъл, са събрани в едно студио и работа на публиката е да режисира какво да се случи от там нататъка, в какви случки да ги включи тях или в какви или пряко да контактува с тях, да дискутират или както те решат. Актьорите могат да изиграят, могат да включат, да се включат в разговори с публиката, така че да бъдат извършени тези промени, които зрителите пожелаят. И те коментират какъв според тях е резултата от тяхната намеса и дали това води до разрешаване или поне облегчаване на конфликта или не, обсъждат това с ръководещия форум театралното представление, който се нарича Жокер, и взимат решения, като в рамките на час, час и половина те правят своите изводи. Да. А това представление коментира и това, то за какво става въпрос в него? В коментирай това става въпрос за отговорността на интернет потребителите към постовете, които правят и към тяхното право да правят такива, без да искат, в които има и други участници освен тях, правото им да правят това без тяхното знание. Тоест това е отношението към личното и общественото пространство, дигитално пространство. Да. Ами да, ние знаем, че живота на младите хора е вече може би 50% онлайн, ако не и 150% онлайн, така че много голяма част от общуването и взаимоотношенията всъщност се случват именно там на тази, така да кажем, сцена или платформа. Така и за това трябва да съм много внимателна. Да, има ли други тенденции, които забелязваш ти така през годините? Къде се коренят най-често проблемите сред младите хора?
нещо като липса на достатъчно общуване или неумение за себеизразяване. Това, кризата, в която влязохме, според мен е нещо, което е убийствено за цялото общество, освен за младите хора, за децата съвсем, защото те отвикват да общуват човешки. Всичко става през компютъра, който не е същото, което дава живия контакт. Колкото да се опитваме да го филмираме и така нататък, колкото да се опитваме да бъдат естествени взаимоотношенията, не бива да изместваме другото. И тук аз отново ще се върна, кое е най-голямата липса. Отново връзките в семейството, когато липсват, са най-големият проблем за децата. И на първо място са виновници за създаването на други конфликти, следващи. Липсата, така, понеже във връзка с работата ни в театъра, ние правихме анкети на тема, кои са на първо място най-големите проблеми за децата, за младите хора, да го нарекла, защото става дума за хора до 18 години. Те също по този начин ги третират. На първо място слагат липсата на морал, което пак е във връзка с семейните проблеми. И след това подреждат вече зависимостите, например, липсата на кураж и мотивация за изразяване, за намеса. Всъщност форум театъра това ги провокира да прави, да се усмелят. Ето те сега се усмеляват в една абсолютно безопасна среда, но това им носи самочувствие, това им носи себепознание. Така че в един следващ момент, когато се наложи или когато се изисква тяхната намеса по проблеми, които ги вълнуват, те да имат куража, да имат мотивацията да го направят. Освен това, ги учи на емпатия, да гледаш не единствено себе си, да прескочиш егото си, да гледаш другия, да умееш да му съчувстваш. Нали, случай с форум театър е точно такъв. Те могат да се припознават в героите, но всъщност героя е друг човек, друг персонаж. И те от съчувствие се включват да му помагат. Това нещо трябва да... Когато говорим за това как различни социални групи се включват в търсене на разрешение на проблема в случая на младите хора, именно за такова говорим. Говорим за емпатия, която води до единство в обществото и храни надеждата за по-светло и добро бъдеще. Благодаря ти много. Един, може би, последен въпрос в нашия разговор. Ти казваш, че правилно ли разбрах от това, което последно каза, че може би така основните виновници, така да кажем, нали, в кавички, защото все пак не мога да ги обвиняваме, за липсата на морал, може би са родителите и начинът, по който са възпитани. Или отношенията между тях. Отношенията в семейството. То може да са и с брати, и с сестри, но с най-близкото обкръжение. Без конкретно да обвинявам родители, и сестри, братя, каки, батковци или малки деца, никого, но създалите се така отношения, тях обвинявам и там всеки има пръст. Цялата тази... А в този ред на мисли, вие правили ли сте представления, които са насочени към цели семейства? Към родители и деца заедно, примерно? Ами, честно казано, две от представленията ни са точно така, подходящи за дискусии, както от родители, така и от деца. Но са само две. Може би трябва да се замислим да направим повече, защото в общи линии ние имаме такива предложения даже учители деца, учители родители, т.е. родители деца, това е един триъгълник родители, учители деца, който е много важен. И мислим, че в бъдеще трябва да концентрираме повече внимание там, да му отделим по-голямо внимание, защото тогава, нали, тези три различни групи
да се съберат в една зала и да обсъдят заедно въпросите, тогава можем да търсим наистина някаква полза за всяка една от тях. Защото комплексът е деца, родители, учители. Проблема е много комплексен и той може да има само комплексно решение. Да, абсолютно съм съгласен с теб. Ами може би да завършим разговора с това, че предстоят три представления съвсем скоро в идните няколко дни и те са Ти кул ли си, Аз и ти и Коментирай това. Можем да сложим в коментар под видеото отдолу съответно информация за тези представления, за да може който иска да се включи в Zoom и да ги гледа и съответно един призив към училищни психолози, директори, учители, класни ръководители от цяла България, ако искате вашите ученици да гледат някои от представленията на Театър Цвете, то просто се свържете с театъра или през Facebook, или по имейл и уговорете удобен за вас и за театъра час и ден, в който наистина може да се реализира едно такова представление. Театъра, доколкото разбирам, вече има доста представления, иска да ги показва и търси публика онлайн, която наистина да може в Zoom да се докосне до този тип театър, до самия форум театър. И при това не от кого иде, ами от пионерите на форум театъра в България, а именно Театър Цвете. Аз само да добавя, че тези представления са провеждат в рамките на проект Дигитална война от насилието, на насилието, което е финансирано от, както ти каза, Национален фонд култура. И за датите 11 и 14 има вече линкове, които сега ще ти пратя, за да можеш да публикуваш и който иска да заповяда. Прекрасно, прекрасно. Това е наистина супер. Ами много ти благодаря, че отдели време да си поговорим днес наистина за тези текущи около театъра въпроси. Искрено се надявам това да не е последния ни разговор и в най-скоро бъдеще да има с какво още да се похвалим и да направим още по-интересни разговори. Пожелавам успех в текущите проекти Цвете и до нови срещи. Благодаря, до нови срещи, Венци. Чао, чао. Чао.